Добро утро, Бургас! Започва сутрешното предаване на канал 0, а денят е петък, последния делничен ден от тази малко по-кратка работна седмица заради 4-те почивни дни на Великден. Днес е 9 април и ще си говорим за приказки и чудеса. Хари Добро Марс. Утро, Бургас! В петък, последния делничен ден продължава с темата за приказките и чудесата, която ви предложихме още в началото на предаването. А повода да си говорим за това е една много приятна книга на Хари Мар Суи, която се нарича «Приказки за всички, големи и манички». Кой се крие за този интересен псевдоним? Сега ви представяме писателката Хариета Колева, която е до мен. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. А до нея е главният редактор на книгата Станислав Марашки. Малко по-късно ще включим по телефона и професор Стефан Влахов Мицов, който е рецензент на книгата. Всичките са хора, които се занимават с литература, пишат и изобщо словото е тяхната любов. Приказки за всички, големи и манички, на 4 март бе представена книгата. Можем да покажем на нашите зрители към госпожа Колева. Как стана факт тази много любопитна книга с адрес към малки и големи? Защо приказки за всички, големи и манички? Може би неправилно съм озаглавила приказки. Да. Но то са произведения за и големи, и за манички, защото са нестандартни. Царе и царица в приказките има, да. Тук там може да се срещнат. Да. Аз... А какви са героите на тази книга, като няма това царе и царици? Това са неща, които срещаме всеки ден, но не общуваме с тях, а те общуват. Както масата с стола или и даже имат обич, една любов между два влака, но целувката какво води. Много се радвам, че това прочетено при деца в детска градина е чудесно нещо. Едно общуване, което ме зарежда. И да стигна до това, съм благодарна на общината, че направи това нещо, ме подпомогна. Ето тук и на моя редактор, който беше до мен. Да. И направи другото. Листото, аз пиша. Да, листото, което искало да лети, да. Спасителката на гората, гора или гасеница, царицата на цветята, все пак има една царица, но тя е на цветята. Да, тя, на цветята. Концерт под старата върба. Заглавията, като че ли сами говорят за себе си, за темите вода и скала, ето тук две стихии, които също влизат в сблъсък. Може ли да се каже, госпожо Колева, че карате предметите и нещата около нас да говорят? Да, и да са живи. И просто трябва, когато едно дете го чете, да развива в себе си и фантазията, за да може да си представи телефона, да кажем, че да. Говори с нещо си, в химикали или с човека даже. Дали но този... фантазията. Фантазията, да се събуди фантазията ни. Това е много важно в едно дете. И при възрастните е важно пък да усеща, както цветята да си говорят, нещо дават, те дават информация някаква. Да, нещо извън рамките. И развиват и в самия човек да вижда нещата по друг начин. И детството да връща, извинявайте. Разбира се, че детството е много важно. И детството да връща във всеки човек, защото за мен специално е много важно да поддържаш това нещо в себе си. В рамките на колко време са създавани тези поетични притчи, така да ги наречем? Аз благодаря за въпроса, защото искам да кажа, че първата ми читателка е внучката ми, която от 4 години е далеч от мен, но пиша първо за нея. И искам да ви кажа, че и първата ми преводачка, нищо, че е 10 годишна и че е превела едно произведение вече, представила е баба си и в класа си, оттам и по-нататък.
Оттам ли е света, защо? Като почнах за нея, разбрах, че представляват интереси за други деца. Да. Почнах да подарявам и така напечатани текстовете, но и вече ходя в детски градини и ги чета. Така е, тази близост пък с децата е чудесна. Изключително зарещаща да, да. За вас. И аз се радвам още едно нещо, че в България вече има интерес към моите текстове, да преподават, искат ми разрешение и преподават с тези текстове. Но в училището? Не може целият текст, това, част от че текст, може нещо да се използва, за да направят нещо ново. Господин Марашки, като редактор на книгата, как бихте описали, квалифицирали тези текстове? Каква е тяхната магия? Откъде идва така от тази стилистика, от езика? Как бихте описали посланието на тази книга? Аз мисля, че от всичко това взето заедно. Но преди езика, все пак е мисълта, макар че Библията е казвам, че в началото е било Словото. Всъщност, може би пак Словото, но Словото като мисъл, а не като текстуално изражение в текст. Защото авторката общо взето е доста изненадваща. Може би понякога и за самата себе си. Аз понякога в процеса на работа върху книгата съм се изненадвал от най-неочакваните обрати на нейната мисъл. Сюжетът тръгва в една посока, а в даден момент завършва по съвършено друг начин. Тук не става дума за така добре познатия парадокс в литературата, склонността към неочакван край, взет като нещо самоцелно. Тук става дума просто за избор на такава образна и метафорична система, която по един спонтанен начин е нова и неочаквана. Тоест, авторката не се придържа към тенденциите, водещи до идиоматизация на едни или други метафори в езика, а сама създава такива. Защото, например, тя тук спомена за тия двата влака, които се целуват. Да. Ами, няма такова нещо, влакове да се целуват в българската литература. Да, аз не съм срещал. Така е. И в същото време, вижте какво... Освен в статиите в вестниците, за съжаление, при катастрофи, което да, е съвсем различно. Да, но там вече става въпрос за другото значение на двусмислицата. Mm-hmm. Значи, тук има една, бих я нарекала лирична двусмислица. Значи, категоризацията, термините са въпрос на доуточняване. Значи, когато двата влака се целуват, в същото време те катастрофират. Точно това така. Е много удачно и намерена двусмислица. Да, много страшно. Тя е много удачно намерена двусмислица. Абсолютно. Значи... Защо трябва децата да изучават, според вас, защо трябва да изучават тези текстове? С какво биха допринесли за техния свят, за изграждането им като личности? Вижте сега, това в литературата трябва, някакси думичката трябва... Крайно звучи, разбира се, но... Така, но в крайна сметка явно някои преподаватели в страната са видяли нещо в това. Първо, езиковия поднос, върху който са поставени тези приказни послания, е много изящен. Езикът е много изчистен, с чувство за художествена мяра. Много е красив от това, което прочетох. Аз всичко звучи толкова красиво, леко и в същото време пък посланията са силни. Да, има една опасност. Авторът понякога има опасност да залитне или в прекалена обстоятелственост, или в прекалена лаконичност. Значи, тук е умерена златната среда. Както Илин Пелин казва, че ако всичко е прекалено образно, прекалено красиво, в крайна сметка, то престава да бъде красиво. Стига до своето отрицание. Нещо друго, което ми се иска да кажа, приказки за всички големи и манички. Значи, ние като умувахме върху заглавието, стигнахме до извода, че тук има послания, които не са само за деца. В крайна сметка, децата се явяват един лакмус, едно доказателство, че едно произведение е станало. Ако те реагират спонтанно, значи произведението е станало. Те са най-чистия филтър за всичко, което се случва, не само за литературата. И те са... значи, ако едно произведение става за деца, то става и за възраст. Да.
Такава е моята постановка. Аз ще ви кажа, дано да не прекъсвам някакъв въпрос, веднъж съвсем спонтанно намерих потвърждение за това свое отношение към приказната литература. Вървя случайно изграда и погледът ми неволно попада върху един таксиметров шофьор, който чакайки на пиацата, чете приказки. Не на Кари Маркс, а тогава не беше си издала книгата. Един възрастен мъж, достолепен, който изглежда много по-сериозен от мен. Аз не изглеждам толкова сериозно. Ами доста интелектуалци станаха шофьори на таксита, така че възможно е да някой с 2-3 висши образования. То това вече друг въпрос, разговор е в една друга плоскост. Да. Той като ме видя, че ли изпита някакво неудобство, че чете приказки. Обаче аз имах повод за размисъл. Това беше един ден, в който бях решил да си направя поредната разходка в Морската градина. И всъщност това беше сюжета на разходката или сюжета на моя размисъл. Да. И аз размислявах как една приказка в даден момент може да служи на възрастни. На всеки един. При това без да е в заглавието изведено, че разбира е за големи и манички. Аз затова поставих и въпроса на хората, дали се нуждаем и днес от приказки, точно като повод за размисъл. Но да не говорим голословно, сега искам да пуснем един откъс от едно много интересно филмче, за което благодаря господин Марашки, той ни го донесе с автор, кажете нещо. Иво Въртанян, той е един професионален, да. Известен тук в телевизионните среди. Значи ние с него сме правили и други филми. Да. Миналата година той направи един прекрасен филм, свързан с гостуването на швейцарска поетеса, чиято книга преведох, Катрин Емри, който се гледа вече и във Франция, и в Женева. Излъчи се същия по този TV автор, Mix, да, пускар. Е направил едно филмче и за представянето на новата книга на госпожа Колева с псевдоним Хари Марс Уи. Едно много приятно филмче, което, за съжаление, няма как да излъчим цялото. Затова сме избрали откъс, от който може да чуете просто един от тези магически разкази, една приказка от приказките за всички големи и манички на Хари Марс Уи. Нека я чуем. И видим.